Здравейте, приятели, абонати и гости на нашия канал «Хайде да плетем заедно». Днес ще ви запозная с изработката на това моделче търлъчки, което е и тип чорапки, след като обърнем нагоре маншета. Аз съм използвала за направата му прежда Нако Бонбон Класик, която е със следните параметри. 100 грама, 200 метра. Отново ще използвам обръч, който е 3,5 мм и 80 см му е дължината. Ще плетем номер 36-37 и ще започнем на 48 бримки. Започваме да нанизваме нашите 48 бримки, първо с белия цвят по този начин. Тук имаме 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48 бримки са вече на моята игла. Нашите 48 бримки са нанизани и ще плетеме лицево-опаково, лицево-опаково. Два реда с бялото. Едно, две. Два реда с бялото, два реда с синьото и два реда с черният цвят. След това ще вдигнем още 17 реда с синьото. Сега ще ви покажа общо колко редове трябва да са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 реда трябва общо да направим. Започваме си с бялото и си плетем лицев опаков.
Ето, Лицев, Опаков, Лицев, Опаков, така до края. След това ще прибавиме синьото и след него ще прибавиме черното. Моите два опакови лицеви бримки на два реда с бялото са вече готови. Ето ги. Това са тези бримки. И сега ми предстои да прибавя синия цвят и после черният. Прибавям си по този начин. Ето така. И продължавам да си плета лицево-опаково два реда. След това ще вкараме и черният цвят. После ще вдигнем 17 реда с синьото и тогава ще ви кажа какво трябва да се направи. Аз съм готова с моите общо редове бяло, синьо, черно и 17 лицеви опакови редове нагоре. Сега ще трябва да оформим тази част на нашето търлъче. Преди това искам да ви кажа, че това е моята лицева част. Но аз ще започна да правя средната част върху опаковата страна. Това се прави с цел, когато се обърне маншета, той да стои в горната си част от към лицевата страна. И започвам. Сега ще направиме 18 опакови бримки върху опаковата част. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 опакови бримки от едната игла. И сега на мен ще ми трябва 12 средни бримки. Започвам да си ги плета така. Изтеглям си иглата. Продължавам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 бримки. Това са моите средни бримки. Тук трябва да имаме 18 останали и от тази игла. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 бримки. Изтеглям и тази. Обръщаме. И продължаваме да си правиме опаков ред само в средата. Трябва да направим два сини опакови и след това ще вкараме
белия цвят, с него също ще направим два реда. Ето ги моите два опакови редове в средата. Обръщам на тази страна и прибавям белият цвят. Като този остатък от прежда си го вмъквам в бримките, за да не ми пречи. Така, продължавам си. Обръщам и ще плета два опакови редове от жартиерната плетка с бялото. Ето го единия. Ще направя още един и фактически ние ще редуваме цветовете по този начин. Два бели, два сини, два черни, два сини, два бели, два сини, два черни и ще завършим с два сини. Ето, моите редове са вече готови. Както ви казах, два сини, два бели, сини, черни, сини, бели, сини, черни и завършваме с два сини редове от жартиерната плетка. Сега ни предстои да извадим допълнителните бримки от тази страна и от тази страна. За целта аз ще си използвам една допълнителна игла, с която ще извадя моите допълнителни бримки. По този начин една, две, три. Тук трябва да бръкнем. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Единайсет. Дванайсет. Тринайсет. Четиринайсет. И последна бримка. 15 бримки трябва да извадим на допълнителната игла. И сега, понеже от тази страна ние сме започнали с един опаков ред,
тези наши 18 бримки ще ги вземем пак в опаково. Тук винаги си завършваме с лицева. Обръщаме и си плетеме пак отново опаков ред, докато стигнем до другата страна, с която ще извадиме още 15 допълнителни бримки. Стигнахме до тук, обръщаме и сега ние ще трябва да ви покажа на лицевата страна, тук да извадиме още 15 бримки. Така, пак връщам на опаковата и започвам да вадя моите още 15 бримки. Този път вече ще бъркам наобратно. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, 13, 14, 15 бримки аз нанизах и от тази страна. И сега на нас ни предстои да направим още 1, 2, 3, 4, 5, 6 опакови редове от жартиерната плетка. И след това ще ви покажа как ще си оформим стъпалцето. Моите 6 редове са вече готови. Ето ги. 1, 2, 3, 4, 5, 6 реда. И сега ще започнем да оформяме стъпалцето. По този начин. Обръщаме си. И започваме да си плетем опаков ред до 12-те бримки. Ето, опаков ред. Докато стигнем до нашите 12 бримки, като последната няма да я изплитам. Ще ви кажа как трябва да я вземем. Ето така. Тази
Няма да я изплитам. Освобождавам си иглата. И вече. Крайната и тази крайна ги взимам две в едно. И продължавам до края на 12-те бримки. Ето я крайната от 12-те и първата от другата страна ще ги вземеме две в едно. Веднага ще обърнем и пак крайната от 12-те и първата ще ги вземеме две в едно. Така ще правим, докато на двете игли останат по 5 бримки и ще ви кажа как ще се оформи петичката. Ето ги тук, където сме взели тази и тази, взимаме 2 в 1 и обръщаме. Казвам ви, това ще го правиме, докато на иглите от двете страни останат по 5 бримки. Ето така. Ето я 12-та. И тази взимаме 2 в 1. И обръщаме на другата страна. Ето какво се е получило. И сега, казах ви, че на иглите отстрани трябва да има по 5 бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Ето я и на тази игла е също. 1, 2, 3, 4, 5. И сега ние ще започнем да правиме нашето стъпалце. Ще го направим по този начин. Обръщаме се. Минаваме от край в край. И тук двете бримки и тази ще ги вземеме 3 в 1. Обръщаме и така по същия начин, докато нулираме нашите бримки, докато остане само една бримка. Ето, тези двете и тази ще ги вземеме 3 в 1. Веднага обръщаме и това нещо ще го правим, докато на иглата ни остане само една бримка. Останаха ми вече и на мене само двете бримчици. Хващам ги 2 в 1. Освобождавам тази игла, срязваме си конеца и изваждаме. Притягаме и нашето търлъче е вече завършено. Сега остава само да зашиеме от тази страна до тук. Този конец, който ни е останал белия, ще го използваме да направим 2-3 бода
с бяло тук, за да не се вижда синият конец. Нанизах си игла с конеца, който си оставихме. Обръщаме на опаковата страна. И започваме да си шиеме нашето тръбче. По този начин имаме си лицевото ръбче, то ще ни води. И така ще го направиме до края. Пак повтарям, с този конец ще зашиеме само етока с бялото. Нашите търлъчки са вече готови. Ако ви е харесало нашето видео, моля да се абонирате за нашия канал, като натиснете бутона subscribe или абонамент. Поставите по един лайк. Натиснете камбанката, за да следите всяко наше следващо видео. До нови срещи, скъпи приятели!